ИКАР 2016. Вашите аплодисменти за госпожа Лилия Баджиева, която ще обяви името на победителя и ще връчи наградата. Добър вечер, честит празник. Театърът и сцената ни карат да вярваме, че съществува известна точка на духа, от която нататък живота и смъртта, реалното и въображаемото, високото и ниското, божественото и демоничното престават да бъдат схващани като противоречия. Театърът е една велика игра, която се вглежда в човека, изследва неговите болки, страдания, терзания, копнежите му, възторзите му и всичките описания. Бих искала да споделя с вас една своя болка и това е, че в последните години нашето общество живее с, как да кажа, в ситуация на отделеност. Човешкото същество, човешкият индивид се отделя и ние все повече така рискуваме да се превърнем в общество на екзистенциални песимисти. Театърът е феноменален с своята така велика възможност да обединява. Актът става театрален, когато бъде съпреживян. Имала съм възможност да работя и шанса и възможността в режисьорската ми практика да работя в различни театрални традиции, в немската, в руската, американската, където по различен начин и в различна степен държавата поддържа изкуството. Но повярвайте ми, никъде не видях такова разделение, такова противопоставяне на артисти. Такива, как да кажа, живеем в време, в което българската театрална ситуация се нуждае от промяна и има положителна енергия за промяна, но някак си ние се делим на пчелички и мушички, на мечки и боболечки, на моралисти и, как да кажа, екзистенциалисти, на талантливи и бездарни. Битката, която всички ние водим, не е битка единствено и само за хляба, за нашия хляб. Тя не е и битка единствено и само за да има разговор за театъра в бъдеще време. Тя не е и битка за правото на духа да съществува в абсолютната си форма. Но нека да кажем, и трябва да го кажем, че сме на път да загубим природата на театралното, че подменихме театралната лексика с естетиката на шоу-програмите, че започнахме да се делим на буржуазия и пролетариат. Тази битка, която всички ние водим, може да ни обедини в една обща цел и това е битката за бъдещето на България и някакси за бъдещето на нашите деца. Гьоте казва, не можем да създадем нация без да създадем театър. Изключително се вълнувам. С двама от тези възхитителни актьори съм работила. Съюз на артистите в България, ИКАР за водеща мъжка роля, получава Леонид Йовчев. За моноспектакъла Малдоророр на театрална група Метеор и Френски институт в България и за ролята на Гео Милев в спектакъла Гео, Народен театър Иван Вазов. Първо искам да се мрахна от крилата. Извинявайте много. После искам да кажа Нина Челианска,
може да се изправи пред телевизора и да знае, че живота продължава. Така че това беше отделно, което вие няма как да разберете. Това си беше само за нея. А от тук нататък искам да благодаря на професор Димитрия Нагюрова, която е мой преподавател, както и на всички преподаватели, които са се грижили за моето възпитание, не само като актьор и като човек, също така на всички режисьори, с които съм работил. Те са тук, някои от тях, някои не са в тази зала, други не са в България. Освен това искам да благодаря, разбира се, на всички технически служби, които са в Народния театър, защото те, благодарение на тях, се осъществяват спектаклите и дори сега работят и ще продължат да работят, след като всички ние си тръгнем от тази зала. Така че това не е малко. Освен това, на Френския институт искам да благодаря и на драматургията. Искам да благодаря на Изидор Дюкас, въпреки че той никога няма да ме чуе, тъй като аз не вярвам в прераждането и в задгробния живот. И за Гео Милев искам да кажа, че точно тук на това място, между другото, искал да поднесе поздравителен адрес за едно представление, но са му затворили завесата пред носа. Това е малко отмъщение за това.